и да благодариме, да застанеме на висока. Търсиме и пишеме законите. Е да видиме, ако продължиме с... И ще направиме изслушване. Да спреме. Да направим промяна. Ще попълним документите. Ще положим всички усилия. Да кажем до 25. Да пуснем лампите там, където е тъмно. Господин Петков, мисля, че някой вече трябва да го направи. Не се търпи. В българският език има едно правило, че ако един глагол в първо лице единствено число завършва на А или Я, то в първо лице множествено число, неговото окончание е М. Тоест не можете да казвате благодаря, благодари ме. Разбирате ли? Та, чета, четем. Благодаря, благодарим. Живея, живеем. Мисля, мислим. Ако завършва в първо лице единствено число на буквата М, запомнете го, на буквата М, то тогава глагола в множествено число завършва на ме. Харесвам, харесвам ме. Но мислим, мислим, тъй като завършва мисля, е мислим. Надявам се да научите този глагол. Благодаря ви. В такъв момент да бъдеме над низостта,